И здравейте, пичове! Аз съм Game Graffiti. Да, пичове, аз съм Game Graffiti. Викайте ме Дитко. Имам един въпрос към вас, всичките, които ме гледат. Вече съм много напитам. Искам да направя поредица на GTA 4. Като до тази игра имам една година горе-долу. И се чуда ви да прави поредица, направим много е жега и ще направим една поречка на GTI 4, ще пасем и 3-те едишъна, също имам и онзи, който да може да се убие и Тони. Имам и мост, беше ние с моторите и самата финалната игра. Първо ще започва с финалната игра и после започваме с другите. Това искам да направим една подкрепа. Искам да харесате да се абонирате. Само че ще снимам видеото днеска и после ще го обработя на същия ден и може би ще го кача утре. И на следващия ден, който идва, ще направим ще снимам пак GTI 4 и пак ще го снимам същия ден. Така че имате две видеа на същия ден да гледате. Което на поръчки това. Да. И няма да бъде само тази игра, както това да направите голям интерес. Това и ще правим поредици. Това, надявам се да удовлетворя това, което ще правя. И да, чао, ще правим проекта на ако не се лъжа, ще опитам да го направим днес, ако не мога това вече да го направя утре. Няма да бъде, ако да мога тези 2 дни, ще го направя други ден. Абе, по-скоро ще го направя утре, пичо. Ще го направя, може би утре вечерта. Снимам видеото. Това се абонирайте и харесайте. И пичо, направих малко, направих малко редакция на канала ми. Game Graffiti, той един нов алгоритъм. Използвам този подобни на хоби и да, пичо. Този канал много абонирайте на чата. И чао!